сигурно някой път вече го споменах, 7 в държавата. Експанзията на тези машини продължава в Бургас. Така че очакваме Бургази да бъдат също рекордьори относно събиране на най-много бутилки, които са връщани. Цикъла е ясен. Клиентът връща 5 бутилка до 3 литра, като тази бутилка минава през тази машина и пак го казах, всичко, което мине през тази машина се пресова, връща се в нашия централен склад в Пловдив, балира се и се вкарва в цикъл на производство, да ще гони за води, да ще гони за дрогерия, а също и пейте кенчета, т.е. алуминиеви кенчета, също се връщат, също се пресоват и всичко, това е идеята, всичко да влезе отново в цикъла на рециклиране и разбира се и в производство. Това е. Което е много важно, също го казах преди малко и на гостите, разбира се. Сме абсолютният пионер на пазара. Значи това инвестиция, значи говорим за една инвестиция от 2 милиона лева за тези 7 филиала, т.е. малко повече да бъде сега с Бургас, като инвестираме в техника и инвестираме, разбира се, в тези еко-ваучери. Като първо говорим за тези еко-ваучери за 5 стотинки, а всеки клиент може да си избере и опцията, има опцията, също и да дари, което това в България никой не го предлага. Така че сме абсолютния first mover, така да го нарека. И като цяло говорим, значи до сега, как сме ги пуснали тези проекти, говорим за връщане на 16,5 милиона бутилки са гонени до клиенти. Тоест интересът е там, Българът е изключително фин и чувствителен за околната среда, така че това е напълно началото. И трябва да бъдеш пионер и се надявам той е да бъдем пример също и за цялата индустрия, по цялата верига на доставки.